Здравейте! Тук съм с моят приятел Христо Дамянов. Здрасти, Христо! Здрасти, здравейте и от мене! Христо е специализиран в недвижимото имущество. Да. Което значи не брокер, а инвеститор в недвижими имоти. От колко време Христо си в тая сфера? Да кажеш малко за себе си, да добият представа хората. Значи от 2014 година занимавам професионално с инвестиции в недвижими имоти. Като преди това съм си мислил, че инвестирам в имоти, но съм правил някакви тъпоти, където са нормалните за, за средното разбиране от инвестиция в имоти. Преди това не мога да го приема за инвестиция. За мен инвестициите са след 2014, които съм почнал да правя в имоти, до днеска. До днеска. Идеята на видеото е да разкажем, т.е. по-скоро Христо да разкаже според неговия опит, който е доста опит, защото той е милионер, да разкаже според неговия опит дали е възможно човек да натрупа повече активи, повече капитал. Като казвам повече, визирам над 1 милион. Дали е възможно това да се случи без да влиза с партньорства с хора и институции? Това е твоето мнение по въпроса. Ами, значи аз съм имал много партньори, не знам колко на брой. Имал е такива, с които сме изградили доста успешни бизнеси, имал е такива, с които сме се предали един вид, нали, по някакъв начин се е развалило партньорството. Във времето са променили целите, но като цяло, нали, ако визираме банките, институции, нали, раз да инвестират в тези, по някакъв начин, според мен е абсолютно невъзможно да натрупаш капитал без кредити или без някакъв вид съдружие от някъде, нали, да се финансира и работата да се разпределя. Това нещо. Нали, ако стартираш, ти днеска искаш да натрупаш голям капитал, за това нещо са ти необходими със сигурност партньори от една страна и от друга страна вече, нали, банков ливарич, за който, нали, аз често говоря. Според мен без банков ливарич това е изключително трудно да се случи. Да оставим сега да гледаме по-скоро партньорството. Да. Това, което много хора ги притеснява, когато става въпрос за партньорство, е да не бъдат излъгани. И те какво правят? Аз виждам много хора, понеже ги е страх да не бъдат излъгани от партньорство, не влизат никакво партньорство. Ми няма начин. Те лъгали ли сте някакво? Лъгали са, и продължават да ме лъжат. И важното е... Добре, не! Що не спреш да влезеш в партньорство тогава? Защото това ще забави моята скорост. Моята лична скорост. Айде обясни го, защото много хора не разбират. Как така влизаш в партньорство, лъгали са те и ти си готов пак да влизаш в партньорство? Значи, какво значение има, че някой щял да ме излъжи, като ти сам можеш да се излъжиш себе си и сам си правиш тия ограничения в главата, и сам не искаш да се развиваш, не мога да ползваш потенциала на партньорите ти, бил той финансов, умствен капацитет, ноу-хау, какъвто ще да е. Как сам аз да се огранича и да не влизам в нови партньорства? Това е абсолютно изключено. За мен е абсолютно изключено това нещо. Това мен изобщо не ме вълнува кой кога ще да ме изложи, и дали ще ме изложи, дали няма да ме изложи. Не можеш това нещо постоянно да ти тежи, да влезеш в едно партньорство с идеята и да се притесняваш, ще ме изложи ли той партньор или няма да ме изложи. Ако така някой разсъждава, по този начин той сам си налага на себе си ограничения и той няма да стигне просто далече, защото той предварително е обречен на едни граници на собствените си възможности. И от една страна, нали, казахме финансови, ноу-хау, нали, като имаме предвид ноу-хау, казваме, нали, защото във всеки един бранш има хора, които са професионалисти. И ние да сме ние професионалисти, да имаме огромен капитал, който да инвестираме, да имаме голям умствен капацитет. Добре, де, какво тогава според тебе трябва да направят хората, вместо да се притесняват и да се парализират от това, че могат да бъдат излъгани в едно партньорство? Значи, като за начало трябва да гледат те дали са на плюс, според мен. Аз лично така съм си го преценил. Аз трябва да съм на плюс. Какво означава един партньор? Един партньор и един работник. Каква е разликата? Дали аз ще взема един управител на една дебела заплата, няколко работници, които са с различен капацитет, примерно с различни знания, които са на различни заплати в една дадена фирма, и
Аз примерно се притеснявам кой кога щял да ме изложи, нали, постоянно това на мене ми тежи и аз постоянно, нали, какво да направи сега? Дай да не се развиваме, защото някой ще не изложим. Тоест всеки може да не изложи. Абсолютно всеки един човек, който има общо с нас, без значение дали не е партньор или работи за нас, той може да не изложи. И това какво означава? Ние нищо да не правим. Тоест искаш да кажеш, малко да го обобщим, искаш да кажеш, че човек, ако иска да се развива, да прогресира финансово, бизнес по всякакъв начин, т.е. той трябва да си заложи предварително, че той може да бъде излъган и въпреки, че може да бъде излъган, както и ти си лъган, да. И аз, нали, всички... Да, и ще продължа да бъда лъган. И ще продължиш и въпреки това, това не спира твоето развитие. Абсолютно. Абсолютно така, да. Точно така, защото, нали, ти може да наемеш хора много, нали, да ги избираш по честност, защото те никога няма да те излъжат. Това какво означава сега? Да не вземем професионалисти в областта, да вземем много, много честни хора. Ние сами сме се излъгали предварително вече. Нали, защото човека просто не разбира. Той е много честен, ма не може. Да. И голяма работа, че бил честен и няма да му открадне. Той не може да извади нищо. Да. Може, нали, той да трябва да извади за себе си, трябва да извади за нас първото. Ма ние го избираме по много честност. Ние гледаме пет колена назад и се кръстим всеки ден и си, нали, всички са много честни хора в рода му, примерно. И ние всеки ден се кръстим и се надяваме този човек нас да не ме излъжи. И такъв човек, нали, по това ли да го вземем на работа? Значи по-хубаво да вземем лъжец на работа, който си налъжи във времето, обаче ни печели на нас предостатъчно, колкото ние сме се заложили да печелим в тая фирма. Тоест искаш да кажеш, че самото лъжене, ако го наречем, лъжене, ако да, някога стигнем до момент, в който хората ни излъжат, ако работим правилно, то в крайна сметка ние 100% ще сме на печалба. Абсолютно. Точно така разсъждавам аз и по този начин съм бил и назад, така ще бъде и напред. По този начин ще разсъждавам винаги. Никога няма да се толкова много да ме притеснява кой кога, в кой момент ще да ме излъжи, защото ние, първо това нещо ние не можем да го предвидим. Ние не можем да го преценим. Ние нямаме кълбо, някакво да стъкнем кълбо, вътре да се вглеждаме в него и да видим, нали, някой едва ли не, може да не изложи и то примерно ние не говорим за след 2 месеца, при това може да не изложи, след 10 години. Нали, нито и нещо не можем да го предвидим. Да. По-скоро ние да се застраховаме доколкото можем, да си предвидим нещата и да действаме напред в развитието си. Последно, какъв ти е съвета към хората, които обмислят дали е добре да влизат в съдружие или не? Ти го каза, но малко да го обобщиш. Със сигурност е добре да се влезе в съдружие. Всяко едно взаимодействие, било то човек на заплата към тебе или съдружник в голяма фирма, примерно много акционери сте, или пък двама-трима човека влизате по някакъв начин, двама с капитал, един влиза с ноу-хауто, нали, той е професионалист в областта. Със сигурност е добре да се влиза постоянно в съдружие, различен вид съдружие или, нали, в една насока насочени, но примерно много партньорство. Със сигурност това е добре. Ако човек обаче до момента не е влизал в съдружие, как да прецени кое съдружие би го довело до успех и кое по-скоро би го завляко? Да, той все пак той зависи, нали, с какво влиза, от коя гледна точка поглежда. Как да прецени? Дали, ако той влиза с парите, нека да погледне от срещната страна, дали според него този човек има достатъчно капацитет, за да го доведе до неговите цели. Как може да се прецени това според мен е само по резултата? Да, резултатите, които е постигнал до момента, нещата, които, новацията, която той може да предложи на дадения пазар, разчупеното му мислене, по тези неща са достатъчни, че да се довериш и да го пробваш. Все пак по-добре е да ги пробваме, отколко да не ги пробваме. Със сигурност по-лоша инвестиция ще бъде никога да не пробваме това нещо да го направим. Без значение дали ние влизаме с парите или ние влизаме с работата. Да. В дадената сфера. Да. А пък ако някой много се притеснява, има примерно голям капитал и той много се притеснява това нещо, той пък може по някакъв начин да го раздели на 2-3. В една и съща сфера, нали, отново, препоръчвам в една и съща сфера, особено, нали, за хората, които искат да трупат бързо капитал, концентрацията в една сфера е по-добро нещо, отколкото, нали, диверсификация на много места. Да. Добре, благодаря ти, Христо. Чухте мнението на един мултимилионер за... нали, това казахме, важното да гледа резултатите.
на, за това дали е добре да се влиза в партньорство. И запомнете, страха само парализира. Живота не се измерва по това колко пъти не си се прецакал, а по това какво си постигнал. Така, само аз да обобщя, много хубаво каза. Мултимилионер благодарение на финансирането на партньорства от банки. Това нещо, нали, аз съм го приел за един вид партньорство, разчитам на това партньорство, макар че банката не е дългосрочен партньор, но е достатъчен. Какъв вид партньорство ти си? Абсолютно не е достатъчен, а имам и вече доста видове партньорства, дори в момента. Да. Благодаря на Христо и... Благодаря и аз. Лека вечер на всички. Лека вечер от мен.